Жертвите на тайфуна Бофа в Филипините са поне 475. Това са последните данни на местната полиция. Бофа се оказа най-мощният циклон за този сезон. Бофа засегна най-вече остров Минданао, обикновено подминаван от подобни стихии. Жертвите са загинали в наводнени и свлачища, под срутени постройки или прекършени дървета. Стотици души се водят за изчезнали. Властите продължават спасителните и издирвателните операции. Опасността не е преминала напълно. Водата продължава да се покачва и може да се окаже опасно за пътуващи, ако минават от тук. Над 179 000 души останаха без домове и са подслонени в временни центрове. Опаковахме нещата си и напуснахме къщата заради водата. За сега ще останем тук. Властите в Манила призоваха за помощи от вода, храна и дрехи. Всяка година върху филипинските острови връхлитат до 20 тропически циклона, които вземат стотици жертви. Бофа се оказа най-мощният циклон за този сезон. Ураганният му вятър достигна 210 км в час. Тайфунът премина в акваторията на Южно-Китайско море і постепенно губи сила. Уже до 300 людей наближається кількість жертв тайфуну Бофу на Філіппінах. Ще кілька сотень вважаються зниклими безвісти. Рахунок тих, хто залишився без даху над головою, ведеться на десятки тисяч. Найбільше постраждалих у провінції Компостела-Велі. Там не встигли евакуювати усіх, тому чимало людей загинули. Усіх жителів провінції збиралися евакувати у безпечні райони і поселити в тимчасових центрах порятунку. Однак не знали, що паводкові води йдуть із навколишніх сільськогосподарських угодь. Ми не можемо пояснити, як це трапилось. Руйнівний тайфун вирує на Філіппінах уже третій день. Він приніс із собою зливи і поривчастий вітер швидкістю більше 200 км на годину. Через суви ґрунту та паводки у деяких районах Філіппін немає електрики і зв'язку.